Добре дошли в Типсови 3COM. Платформата TIPS е глобална Web3 платформа. Обменът на Kedia Coin е DigiFinX. След листването, той скочи с 1 200 000% от долар 0,01 до долар 80 и в момента е на най-ниската си цена от долар 0,0001. Ами ако пробие най-високата цена в техническия анализ. От долар 100 до долар 20 милиона вие сте герой чудо. Мечтайте за чудо! Платформата TIPS Kedia монета вече е възстановена чрез закупуване на 99% от тиража от фондацията. Невъзстановеният обем на търговия е само 1% от общия обем на търговия. Фондацията е изкупила всичките 99% от тиража и ви дава шанс да забогатеете. Долар 0,0001 е най-ниската цена, която вече не може да пада. Штракнете сега, за да гледате видеото в детайли и да видите дали е истинско. Истинско е. Платформата TIPS ви дава шанс да забогатеете. Намерете чуждестранна борса, купете Kedia Coin на най-ниската цена на борсата DigiFinX. Ще забогатеете. Ние бяхме създадени, за да изградим глобална SNS, социална мрежа. За да помогнем на всички бедни хора в Югоизточна Азия, които гладуват и не могат да си позволят да ядат дори долар едно на ден. Ако наистина искате да забогатеете, спомнете си моята история. Първо, помислете за монетата Kedia само с 1% тираж на най-ниската цена и мечтайте за бъдещето. След това изкопайте втората монета с бакшиш, която може да се купае безплатно на платформата за бакшиш. Монетата, която може да спечели повече от монетата Kedia, е глобалната монета за платформа. Монетите за върха могат да се купаят само веднъж на ден. Ще ви кажа как да държите много монети с бакшиш. Монетата Kedia е най-ниската цена. Можете да държите много монети за бакшиш, като закупите количество на много ниска цена и го обмените за монети за бакшиш. Платформата TIPS е създадена, за да изгради глобална SNS социална мрежа, за да помогне на всички бедни хора в Югоизточна Азия, които гладуват и не могат да си позволят да ядат дори долар едно на ден. След .com бало на всички портални сайтове във всяка държава, включително Google, постигнаха огромен растеж, но те само експлоатираха пари, като използваха много участници, които помогнаха на платформата да расте и не споделиха печалбите с много участници, които допринесоха за растежа на платформата. Десетилетия по-късно натискът върху социалната етика на тези платформени компании нарасна в световен мащаб и новият бизнес, роден тук, е платформата Web3. Типсови 3COM се стреми към корпоративна етика, която расте с всички участници по света, които са помогнали на компанията да расте и естествено разпределя част от всички печалби, генерирани с растежа на компанията, на различни участници. Бъдещата стойност на 200 милиона абонати в Twitter, придобити от Илон Мъск, е $2500 на акция. Копайте Tipscoin всяка седмица на платформата TIPS. Ако TIPS се разшири като Twitter, вие ще станете собственик на $2500 всеки ден. Ако TIPS се разшири като TUE, приходите от реклама се генерират всеки ден и това е вашата печалба. С технологичната революция всеки в света вече може да печата валута на една платформа, независимо от държавата. Вярваш ли в Бог? Светът, създаден от Бога, в който вярвате, дойде. Платформата TIPS е светът,
който Богът, в който вярвате, иска да създаде. Философията на управление на тип SubiTreti.com е да създаде свят, в който всеки в света може да избяга от болката, причинена от парите, да стане богат и да живее щастлив живот. Издавайте монети едно тип със снимки всеки ден на телефона си и ги пазете като активи и се подгответе за бъдещето с монети TIPS. Колко биткоини имате, ако нямате биткоин? Издайте своя собствена валута сега на tipsubi3.com. Ние сме платформа, създадена да създаде свят, в който всички бедни хора в Югоизточна Азия, Африка и други места по света, които не могат да си позволят три хранения на ден, могат да живеят щастливо. Човекът, създал tipsubi3.com, е кореец на име Чак Джоан Сонг. Той създаде tipsubi3.com, използвайки личните си средства. И създаде света, който Бог иска по света. Светът, който Бог иска около света, е любовта. Любовта може да промени света. Това е и светът, който хората, които наистина вярват в Бог, искат. Чак Джоан Сонг е човек с красиво сърце. Той създаде единствения начин да се измъкнем от оковите на бедността. Той дава надежда на тези, които не могат да издържат дори президента или краля на страната, тези, които не могат да се хранят без $1 на ден, и тези, които живеят на палатки и на улицата, защото нямат дом. tipsubi3.com прилага честни и справедливи правила за всички по света. Предоставя равни възможности както на богатите, така и на бедните. Сега можете да станете богати в света на блокчейн. tipsubi3.com в бъдеще, подобно на Twitter, Instagram, Telegram и Facebook, стойността на компанията ще нараства с любовта и подкрепата на всички по света и колкото повече членове има, толкова по-висока е стойността на компанията. След това можете също да генерирате рекламни приходи като тях. Пригответе се за един нов свят на tipsubi3.com. Печатайте пари с телефона си. Направи го твое. Светът на Ubi3 е платформа, където много потребители използват платформата, за да увеличат стойността на компанията и да споделят печалбите с потребителите, а не с собствениците, които са създали компанията. Забогатявам! Yeah.